Привет от градските момичета. Тъй като ми се иска първото ми видео да е положително, бих искала да покажа какво си поръчах от една дама и как е дошло и дали съм доволна от поръчката си. Сега, както се вижда, нали, аз вече съм го отворила, видяла съм какво има вътре и мога да кажа, че съм доволна, но нали, искам да го покажа, за да може повече хора да си поръчат от тази дама, тъй като прави много красиви неща. Самата кутия е много красиво опакована. Сега разопаковам. Така. Момент. Сакати ръчички. Така. Снимам с телефона си, така че за това е по този начин. Тук има стикерчета, целувка, много красива. Това е нейният нейният инстаграм профил. Тук има картичка. Отзад има послание. И това е самата поръчка. Поръчала съм си ластички, но ластичките са с крънчета. Много са красиви. Ето един зелен мъничък за малко момиченце. Така стегнати са. Един розов за момиченце. Така, този вече си е за мен. Този е доста стегнат, тъй като аз казах, че ще ми трябва да ми държат косата много, много стегнато. От сатен е, много хубава материя, добре ушит, няма никъде някакви стърчащи косъмчета. Този е светло-зелен, отново от сатен. Той също е с много здрав ластик. Може да се види. Или така се надявам. Ето още един. Този по принцип трябва да е лила, въпреки че по-скоро пепел от рози, въпреки че не знам на камерата дали се вижда добре самия цвят. Тук също е добре ушит, няма стърчащи косъмчета, много здрав стегнат ластик. И последния си е лилав. Той не е от сатен, той е от друга материя, но това няма никакво значение. Сега, тук тези косъмчета, нали, няма да се заяждаме за тях, защото те не е някакъв проблем. Няма някакви други стърчащи неща и не е добре някъде да е зашито. Напротив, много е добра изработката. Я да видим и този. И този е доста стегнат и красив. И така, това са моите ластички. Тези са моите. С тези ще зарадвам едно малко детенце. И така, много съм доволна от поръчката, която съм направила. Така че, който има нужда от скрънчета, да отиде да последва тази млада дама. Всъщност, надявам се, че е млада дама. Това е нейния профил. Всъщност, в един момент, ето това е нейния профил в Инстаграм. Поръчайте си, мисля, че ще останете много доволни. Кутията е много красива. Кутия, такава картонена кутия, но опакована красиво. Нали, вижда се, че е опакована с любов. Отгоре си има стикер, нали, с името на страницата на момичето. И така, общо взето, ще ги пробвам тези дни. Даже тези по-малките, може би още утре ще ги пробвам. И така, благодаря за вниманието. Хубав ден!